Здравейте, аз съм жена. Какво правите? Здравейте, пичове. Аз съм... Паста Веги. Може да ме чуете много странно. Един момент. Здравейте, върнах се. Аз съм бебенце. Вижте ме. Да, добре, хора. Това е една програмка, откъдето се чува много странно. Съжалявам. Чакайте! Махнете! И там ще върна! Коста, печаги! Коста! Имаме една програмка. Разбрали ме? С една програмка казах. Clownfish. Какво? Промахвай всички. Не промахвайте ма! Аз съм робот, аз съм робот, аз съм робот. Аз съм робот. Добре. Не, ти си муташън, нали? Аз съм чудовище! Аз съм робот! Аз съм робот! Аз съм робот! Аз съм робот! Аз съм тотален робот! Как се чувам сега? Как се чувам? Как се чувам? Мам, сега как се чувам? Коста? Аз съм жена! Нямаме умръзна го по... Ама на мене не ми се играе на Team Fortress. Коста, печани! Аз няма да играя Team Fortress. Хора, чувате ли ме кучето? Не ме покава. Здравейте, хора, аз съм един педрас. Аз съм бебенце! Здравейте, хора, аз съм на 3 годинки и сега се връщам. Здравейте, печаги, аз съм на 3 годинки. Добре, спирам. И това бе всичко от нас, хора. Дано да ви харесва, с една програмка сме. Аре, бай!